aspirina, plamene rodino, mila rodina, ti si zemen raja, mat kraj. За пореден път заставам пред вас, за да открия тържествената сесия на Общински съвет на Монтана и за пореден път отправям традиционното послание. Честит празник! Нека отворим сърцата си и приемем тези дарове. Нека делата, които творим, носят добри плодове за нас, за хората, които обичаме и просперитет за Монтана. Напредъкът на града ми е мисията, която обеднява усилията на всички нас, представители на централната и местната законодателна и изпълнителни власти. Призвани сме да се изправим лице в лице с проблемите и да преодолеем препятствията на днешния ден. Решенията ни остават своя траен отпечатък върху настоящето и предопределят до голяма степен бъдещето на Монтана. Преодоляхме успешно заедно много предизвикателства. С други значими проблеми се борим. Трети, уви, ще завещаем на поколението. Нямам илюзия, че можем да решим всичко тук и сега. Важна обаче е нашата загриженост за благополучието на всички. Ние, хората, отговорни за Монтана, трябва да осмислим личната си съдба, като тясно свързана с развитието на нашия град. То зависи от нашата дълновидност, активност и последователност. Ние не можем да си позволим да бъдем зрители. Също толкова важно е да разберем, че нашия успех е следствие не само и не толкова на персоналната ни работа и индивидуалната ни амбиция. Успехът ни е неразривно свързан с колективните ни усилия и уникалните ни способности. Синергията, породена от тях, води до истински значим и траен напредък за Монтана. Когато сме заедно, никоя планина не е твърде висока, никой проблем не е твърде голям. Днешната сесия ще протече при следния дневен ред. В началото кмета Живков ще приеме пожеланията на своите гости, на гостите на община Монтана, и като втори етап от днешната сесия ще бъде връчването на двата почетни знака за тази година, които са на едни двама достойни монтачени българи. Така че, господин кмете, честит празник от мен отново. Града е супер, общината е супер, деня е супер. Бъдете живи и здрави. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, искам още веднъж на днешния ден, на 50-тица след Великден, деня на Светия Дух, да поздравя всички вас с нашия празник, с празника на Монтана. Искам да благодаря за усилията, които полагате за развитието на града ни, за подобряване на жизнената среда, в която живеем и в която живеят всички в 55-хилядната община Монтана. Разбира се, искам да благодаря на централната власт, на народните представители и на всички, които милеят, обичат и са се клели в името на Монтана и на България. И се надявам, че ще продължат нататък със същия ентузиазъм и дух да работим за по-доброто развитие, по-добрия живот на всички наши съграждани. Честит празник! За неговия принос за развитие на икономиката на Монтана с почетния знак на община Монтана награждавам господин Иван Димитров Иванов. Съответните данъци, тя има някаква стойност. Искам да даря тези пари на техникума по електротехника. Това настоятелство обществено, преди как се нарича, че беше училищен съвет, сега как е, господин Джиков? Училищно настоятелство. Да. Те да дадат тези пари на двама ученика, най-добрите, които завършват тази година и са абитуриенти, да си помогнат в бъдещето образование.
Аз съм завършил техника на електротехника 67-ма година на миналия век. Там съм получил една много солидна и добра основа, върху която аз съм изграждал своето бъдеще и своето развитие вече цели 50 години. И искам да подаря нещо, което го правя с много любов, което да остане, както предприятието, създадено в Монтана, остава дългосрочно да работи и е част от икономиката на град Монтана. Искам да помогна и да повиша духовността на всички хора в Монтана.